кандидатки, драги колеги, скъпи приятели и гости. Посрещнах вълнение и признателност за присъждането ми на доктор Honoris Causa на Пловдивския университет и Пиендар. Първите ми мисли, разбира се, закръжаха през годините да търсят основанията за тази висока чест. Бях малко изненадан да установя широтата и интензивността на контактите ми с Пловдивския университет и математическата колегия на Пловдив през моя дълъг професионален живот. Приемам присъждането ми на тази почетна степен като знак за това, че тези контакти са дали добър плод. Без съмнение, те допринесоха много и за моето професионално формиране и израстване. Тук в залата са колеги и приятели, с които животът ми свърза преди близо 40 години, настоящи професори в Пловдивския университет, Тодор Желязков, Сорниковски, Ната Начев, нещо Кочева, съвсем се призна, че е специализирал при нас в института, Захикеров. Също така и с Пловдивските училища и линии сме работили дълги години. Ученически институт в Пловдив също работи прекрасно в последните години. Имаме секция на института в Пловдив, която през годините беше доста представителна. След турбуленциите в страната се пусти, но вратите са отворени. Ние многократно сме говорили с колегите от университета, че вратите наистина на тази група математици и информатици към Института по математика са широко отворени. Аз не бих бил тук, ако нямах щастието още от малък да се влюбя в една наука, която съм обичал през целия си живот и на която съм посветил голяма част от него. В този вълнуващ момент не бих искал да говоря за моите приноси в тази наука, а да споделя с вас някои мисли, мои чужди, за нея сама, за математика. В последните десетилетия се наблюдават значителни флуктуации в мненията за това, кой и колко трябва да изучава математика. Не само у нас, но и в редица други страни. Всъщност, въпросът е много по-дълбок. Защо трябва да се изучава математика? Без съмнение, голям обем математически знания са необходими на човек за успешна реализация в съвременния свят. Но има нещо не по-малко важно. За цялата история на човешката цивилизация не е открито по-добро средство за развитие на човешкия интелект от заниманието с математика. Ето защо в съвременните образователни системи на всички държави предметът математика върви ръка за ръка с изучаване на родния език. Това подчертано се вижда в системите за средно и висше образование на развитите страни, където, особено в последните няколко десетилетия, се отделя голямо внимание на масовото обучение по математика. Интересно е да се отбележи каква е политиката, например, на Съединените американски щати в това направление. Давам този пример, защото това е страната, водеща икономика в света. Наскоро, в края на септември, американският президент заяви в интервю, че, цитирам, подобряването на образованието в областта на естествените източници, технологиите, инженерството и, забележете, математиката е от огромно значение за конкурентоспособността на нашите, разбира се, американските студенти в икономиката на 21 век. И обяви започване на амбициозна програма за обучение, забележете, на учители по тези предмети. 10 000 за следващите 2 години, 100 000 за следващото десетилетие. Естественият въпрос, който възниква тук, е: а как е у нас? Много скоро след освобождението от турско робство, натрупаната интелектуална енергия на българския народ,
управлявано от високо образовани и мъдри специалисти, довежда до утвърждаване в България на образователна система, чието учебни програми и по-специално по математика за средно образование е поставят сред най-добрите в света. От тогава математиката заема достойно място в нашите учебни планови програми. За съжаление, трябва да отбележим, че през последните 2 десетилетия, благодарение не на последно място на висшите ръководства на Министерството на образованието, има сериозно отстъпление от високите български стандарти. Противовес на тенденциите в развитите страни да се увеличава броят на часовете по математика или най-малкото да не се намалява, у нас той бе драстично намален от 5 на 2 часа седмично в средните училища. Въпреки че с усилията на математическата колегия, тази грешка беше частично коригирана. В тази зала има човек, който като член на управителния съвет на Съюза на математиците беше един от най-дейните за коригиране на тази грешка. Все още в някои видове училища математиката се изучава крайно недостатъчно. Свидетели сте също така на постоянно урязване на часовете по математически дисциплини в много висши училища. И всичко това става обикновено на тъмно, без задължителния обществен дебат, преди вземане на принципни решения, засягащи в дългосрочен план развитието на страната. Сменим малко темата. Аз мисля, че много от присъстващите в тази зала днес са преживяли незабравими часове, занимавайки се с красиви математически теории и обекти, изучавайки изящни математически доказателства. Аз самия през всичките ми творчески години съм изпитвал много радост от красотата в математика. Често математиката се разглежда като форма на изкуство, сравнява се с музиката и поезията. Великолепната книга на Херман Вайл «Симетрия» дава прекрасни примери от архитектурата, скулптурата и живописта, които математическа структура симетрия придава на образите изключителна красота и изящност. Великият Леонардо да Винчи казва: да не ме чете този, който не е математик. Големият съвременен специалист по комбинаторика Бела Воловаш счита, че, цитирам, както поезията и музиката, математиката не е работа, а призвание. Пол Ерекс, един от гениалните математици на миналия век, споделя: защо числата са красиви? Въпрос. Това е все едно да се пита защо 9-та симфония на Бетовен е красива. А ако вие не можете да видите защо, никой не може да ви каже. Аз знам, че числата са красиви. Край на цитата. Изводът е: търсете красотата. Една тема, която ме занимава постоянно, е защо за математик сама. Чист или приложен. Условно математиката се дели на 2 части. Чиста и приложена. За чиста математика се счита тази, която е мотивирана изцяло от причини, различни от приложението. Приложена математика е тази част от математиката, която се занимава с математически техники, използвани главно за прилагане на математически знания в други области. Както при много други случаи на оценяване, ние знаем много тези примери в това отношение, математиците се разминават в преценката на значимостта и красотата на чистата и приложена математика. Своята математичен апологи от 1940 година, известният английски математик Готфри Харди, специалист по теория на числата и анализ, разглежда приложната математика като грозна, ugly, и тъпа и скучна, dull. Според него чистата математика има постоянна естетична стойност. Сравнява се с рисуването и поезията. Малко по-късно Норман Левинсън, който е професор по математика от MIT, отбелязва, че възникналата в средата на миналия век теория на кодирането е контрапример към тезите на Харди. С благодарност си спомням за моя научен ръководител на аспирантурата Кирил Дочев, който ме насочи да се занимавам с алгебрична и комбинаторна теория на кодирането по време, когато никой в България не се занимаваше с това.
Имах възможност да присъствам на интересна дискусия за връзката между чиста и приложна математика, проведена по време на Световния конгрес на математиците в Мадрид през 2006 година. Большинството от мненията, изказани там, защитаваха тезата, че е трудно да се очертае ясна разделителна линия и че по-точно е да се говори за приложение на математика. Изглежда, че преценката на гениалния руски математик Николай Лобачевски, създателят на неевклидовата геометрия, е правилна. Той казва: няма клон на математиката, колкото и абстрактен да е той, който да не бъде някой ден приложен към явление от реалния свят. Аз мога да дам един пример, който потвърждава тезата на Лобачевски, и той е свързан с една много гореща област на научни изследвания и приложения в последните години, като е защита на данни. В момента в тази област са впрегнати практически всички клонове на математиката, включително и тези, които доскоро се считаха за ядрото на така наречената чиста математика. Това са класическа и модерна теория на числата. Това е алгебрична геометрия. Това е класическа комбинаторика. Това са изчислителна комбинаторика. Това е анализ. Това са теория на вероятност. Логика. На практика всички добре известни клонове на математиката са вече там. И ако продължим мисълта на Лобачевски, кажете някакъв клон, който не е там, за да бъде утре приложен. Един въпрос, който винаги ме е вълнувал, е въпросът за финансиране на научните изследвания и в частност на изследванията в математика, както се казва, да си дойдем на дума. Да коментираме този въпрос тук би означавало за пореден път да се натъжим или даже да се поразгневим, защото неминуемо ще трябва да говорим за българската действителност. Ще се задоволя само с това да припомня една полушеговита мисъл на Владимир Арнолд, един от големите съвременни математици, за съжаление наскоро почина, която има отношение към тази тема. Арнолд казва: цялата математика се дели на три части. Криптография, владена от ЦРУ, КГБ и техни подобни; хидродинамика, поддържана от производителите на атомни подводници; и небесна механика, финансирана от военни и други институции, свързани с ракети, като НАТО. Макс Пинскер, един от създателите на съвременната математическа теория на комуникациите, когато имах щастието да работя продължително време в една стая, често повтаряше: човек обича да прави това, което може да прави добре. Един млад човек трябва да се ориентира на за какво най-много убива и да се стреми да се реализира именно там. Сигурно всички в тази зала знаят, че в България има стройна система с дългогодишни традиции за ранно откриване и подкрепа на талантите в математика. Посетил съм много страни в света и смея да твърдя, че тази система е уникална. Тя е рожба на дългогодишните усилия на Българската математическа колегия, учители, университетски преподаватели, научни работници. Град Пловдив е един от бастионите на тази система. Завършвам пожеланието да не угасва това огнище на българската математика и математическо образование и с надеждата по-скоро да дойде време, когато условията на нас ще позволят рожбите на това огнище, ще прославили страната ни